Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Blessed Love. Днес правя едно видео, което да ви помогне във всеки един момент занапред да намирате някакво послание или отговор на своите въпроси. Не случайно съм направила цели 26 избора. За всеки един от изборите има тип послание или някакъв срок, който да ви ориентира кога това нещо, за което питате, ще се случи или ще се сбъдне. Имаме 26 избора, понеже трудно може да ги видите, аз ще ви ориентирам, разбъркала съм ги тук. Има възможност да спрете видеото, да медитирате върху числата от 1 до 26, да си помислите кое така най-много ви резонира на вашият въпрос, на вашата ситуация, на това, което търсите като отговор и просто да си имате едно на ум. Междувременно аз ще ви покажа и всяко едно номерче как изглежда и веднага след като ви ги покажа, ще започна да ги отварям едно по едно и да прочитам посланията. Не препоръчвам да си взимате повече от 2 избора за един въпрос, защото ще се объркате. Може да си намислите и повече въпроси, разбира се. Видеото остава налично в канала и може да си го ползвате за всеки един казус, който ще възниква занапред в вашия живот. Така че с тази цел се прави за едно допълнително послание, когато се чувствате объркани и когато имате нужда от подкрепа. Днес ви представям и нашите нови ангелчета, които ще ни дадат своите послания и съответно ще ни помагат в този ридинг. Това е ново стъклено ангелче, приличащо на старото и имаме и един лебед. Това са нашите нови приятели, които ще ни помагат в това съответно предизвикателство да намерим най-правилните послания за себе си. Започвам с това да ви покажа самите избори. Номер 26. Номер 1. Номер 3. Номер 6. Номер 8. Номер 11. Номер 15. Номер 18. Номер 5. Номер 2. Номер 7. Номер 10. Номер 12. Номер 21. Номер 17. Номер 22. Номер 9. Номер 4. Номер 14. Номер 16. Номер 19. Номер 13. Номер 20. Номер 24. Номер 25. И номер 23. Това са нашите общо 26 избора. Не случайно съм ги сложила разбъркани, за да може по максимално така нелогически начин вие да бъдете привлечени от тези избори. В това видео няма да има, както в останалите описания, кое номерче на коя минута е, понеже това чисто технически би ми отнело безкрайно много време. Ако някой от вас има желание да засече минутите за кое номерче, коя минутка е и да го напише като коментар, ще бъде прекрасно и ще бъде от голяма помощ за всички нас. Но в случай, че няма такъв желаещ, просто ще трябва да изгледате видеото до край, да видите кои са вашите номерца. Започваме, мили мои, с прочита. Ще постна една снимка във Фейсбук. Аз всъщност се опитах да постна снимка във Фейсбук с всички номерца, но за съжаление снимката не се постна. Това беше преди да започна да снимам видеото. Това ми направи голям впечатление, защото до сега във Фейсбук не ми се е случвало снимка да не се поства. Така че очевидно имаме някакъв сигнал, че не е било правилният момент да я постна.
След това, след като приключи видеото, аз ще я постна тази снимка във Facebook. Също така, тя ще бъде и като заглавна на ридинга, не на ридинга, извинявайте, на видеото. И доколкото може да видите, ако ли не като интуиция усещате кои са вашите номерца. Започвам с прочита на посланията с номер 26. Посланието за вас е: остави болката на ангелите, всичко в твоя свят е наред. Номер 26. Номер 1. Мили мой, номер 1 умишлено го оставих празен. Това означава, че в момента вие не сте готови все още за посланието и трябва да се научите да слушате интуицията си. Така че номер 1 е единственият празен избор. Номер 3. Отговорът е любов. Номер 6. Промени посоката. Очаквате нещо много по-добро напред. Това е посланието за вас. Номер 6. Номер 8. Прости за миналото. Това е вашето послание номер 8. Номер 11. Изчакай промяната. Тя е в процес на проявление. Изчакайте промяната, мили мой, тя е в процес на проявление. Номер 11. Номер 15. Той, тя все още не е готов, не е готова. Вашия човек все още не е готов. Номер 15 е това. Номер 18. До една година от сега. Какъвто и да е въпросът ви, ще се случат нещата до една година от сега. Номер 5. Почини си, Вселената ще се погрижи за теб. Номер 5. Починете си. Номер 2. Вярвай. Вярвайте, мили мои, всичко ще се случи по най-добрия начин за вас. Номер 7. Отдавна трябваше да приемеш промяната. Време е за трансформация. Промени посоката. Това е за вас номер 7. Променете посоката. Номер 10. Не е правилното време. Номер 10, мили мои, не е правилното време. Номер 12. Щастието идва към теб. Браво, мили мои, щастието идва. Номер 12. Номер 21. До 3 месеца от сега, мили мои, до 3 месеца от сега, за каквото и да питате, номер 21. Номер 17. Няколко години от сега, за каквото питате, няколко години от сега е отговорът. Номер 25. Погрижи се за себе си, преди всичко останало. Мили мои, погрижете се за себе си, вие сте най-важни. Номер 25. Номер 22. До 8 месеца от сега, мили мои, това е вашият отговор, до 8 месеца от сега. Номер 23. До 5 месеца от сега. До 5 месеца от сега ще се случи това, за което питате, номер 23. Номер 14. Ти усещаш настъпващия момент със сърцето си. Знаеш отговора. Вие вече знаете отговора с интуицията си, с сърцето си, с цялата си същност. Мили мой, номер 14, вече знаете отговора. Номер 9. След като премине кармичният цикъл на уроците за него или за нея,
След като премине кармичният цикъл на вашия любовен интерес, тогава ще се случи това, за което питате, скъпи мой, номер 9. Номер 4. Прости на себе си. Простете на себе си, скъпи мой, номер 4. Номер 16. Ти все още не си готов, ти все още не си готова. Не сте готови, мили мой, номер 16. Номер 19. Нова любов идва към теб, браво! Това е най-хубавото послание. Нова любов идва към вас, скъпи мой, номер 19. Номер 13. Сбъдване на желанието до няколко седмици. Честито! Сбъдване на желанието до няколко седмици, номер 13. Номер 20. Напусни старото, номер 20, напуснете старото. 20, напуснете старото, за да освободите път за новото в живота си. И последният избор, номер 24. След като премине кармичният цикъл на уроците за теб, след като премине вашият кармичен цикъл, мили мои, тогава ще се случи това, за което питате. Това бяха всички 26 избора, които ви дадоха послания как да възприемете ситуацията или въпросът, който питате в момента, какъв отговор получавате, какво напътствие получавате. Вярвайте най-вече на интуицията си. Продължавате да гледате ридингите и съответно да усещате със сърцето си това, което ви резонира на вас. Ако това видео ви хареса, натиснете бутонче лайк. Абонирайте се за канала с камбанка и ще получавате известия за всяко ново видео. Благодаря ви, мили мои, за подкрепата. Споделяйте какво сте избрали, дали резонира на вас, и заповядайте във Facebook страничката, където ще има снимка на всички избори и там по-нагледно ще може да видите и да правите избор в следващ момент. Благодаря ви много и до скоро!